Врум, врум, мадърфакер! Обожавам шиловите моторчета! Защо мотора ми се чупи в движение? Маля се с вчерашния ден, който беше толкова екстремен и толкова натъгъдък с фащането на самолета едва-медва с цялото моторче. Днес краката са ми леш, настинали, схванати се, защото пътувахме на моторчето в дъжда и след това тувах с мокри крака, беше отвратително. Но накрая си стигнах до вкъщи и се чувствам много добре. Точно се събуждам, излизам навънка, гледам онази матка с бебето, където хранят рибките, но някаква мега чил музичка и просто не мога да ви обясня колко релаксиран се чувствам. И нищо уникалната котка. Здравей! Здравей! Здравей, мъркаш ли? Мърмър! Тази сутрин съм приятно изненадан, защото трябва да си поръчам закуска и се оказа, че днеска е с такава маса, където може да се слагаш колкото си пожелаеш. Което е супер за мен, поради факта, че ще ям повече, отколкото една закуска има стандартно. Ще се наядем като хора. Или по-скоро ще ядем повече, отколкото трябва. Круасанчета, бананчета, корнфлейкчета, хлебчета, тостърчета. И като цяло още нещата не са ги изкарали, защото е прекалено рано. Тази сутрин реших да се почерпя с палачинки вместо с ананас и диня, просто защото ми седяха. И имаме този път шоколадов корнфлейкс, две яйца, този път не ми седяха бъркани и това ми е закуската. Отначало бях на о, сега ще ям много повече, но осъзнах, че няма смисъл да преяждам, като сега ще хапнеш хола на фитнес. Да, няма смисъл да се преяжда. Това е напълно достатъчно храна и един протеин отгоре ще добавя, защото това няма да е достатъчно. А тези кремвичета са пилешки кремвичи. Уникални. Много добро. Значи специално трябваше да се отида до стад, защото си забравих протеина да си добавя към млякото с мюсли. Протеина на Proof Nutrition просто е перфектната добавка за всяка сутрин. Една доза има близо 27 грама протеин и се разтваря уникално в каквото и да е. Било то вода, мляко или просто мюсли, дори да има по-малко мляко, пак се разтваря перфектно. Искам ви кажа, че в момента по време на Black Friday имат страхотни намаления и може да вземете неща за напред. Доста е то. Елцитронин имат, както виждате, тук има ашваганда, има протеин, има тейст. Ми любимото нещо да пия след закуска или през деня, пия няколко дозички, 50 мг кофеин, 10 от 10. Имат нов вкус на елцитролина, имат и много витамини, К2, D3, джинджифил, куркума, магнези, цинк, искам да кажа. Цяло асортимент им от научно доказани хранителни добавки е 10 от 10. Ако си търсите добра фирма, които продават страхотно качество, доставят бързо навсякъде, Proof Nutrition на място. Имам промокод DIN10 за 10% намаление, обаче той не действа на вече намалените продукти, но може да посетите линк долу в описанието и си вземете някакви неща за напред, защото в момента е времето. Хубаво чувство от това да се нахраниш, да си легнеш за 2 минути и да си продължиш деня, но да си легнеш, тъй като се нахраниш е нещо есеншъл. Поне в събота и неделя. Смисъл, че през седмицата не го правя, защото веднага нали почвам да правя някакви работи, обаче днеска е събота, така може да си го позволим, само за малко, маничко, че трябва да си купувам нови обувки, защото тези, с които дойдох вчера са вир вода, а тук нощно време е влажно и няма как да изсъхнат толкова бързо, пък имаме да ходим на екстремни неща с Виктория, на един зиплайн 4 часов, терене и спускане, вече бъде много яко, приготвил съм си дрона и GoPro-то и ще бъде лудница. Днес ли ще ходим или утре беше? Днес сме на йога. Мя ли за два? Еми, кажи, че потвърждаваш вече сутрин. Добро утро. Добро утро. Няма друго чувство, като това да си изкъпиш и да си мега свеличен в чисто нови дрехи, които не са носени, просто е 10 от 10 това цялото чувство. Просто както 10 от 10 са новите дрехи на Alistair Fraser, новата колекция уникална. В момента все още е Black Friday и там. Де факто до края на деня, вие виждате това в неделя, до края на днешния ден все още може да се възползвате от 5 до 30% намаление на абсолютно всичко в сайта, както виждате тук. И знаете ли кое е най-якото? Получавате 10% допълнително намаление, ако използвате промокод DIN10, така хем бумагате на канала, хем спестявате 10% отгоре на вече спестените проценти от Black Friday намалението, достава до 1-2 дни в цяла България. Дрехите са супер качествени, имат дънки, ризи, тениски, свичери, спортни комплекти и аксесуари. С две ръце препоръчвам Alistair Fraser и да не забравяте промокод. Добре, братле, лудата. Деяне, ще ми донесеш ли сиренето, което съм си взела, защото много обичам сирене. Кадем. Да, Виктория много обича да е сирене. Всякакво смисъл. Тук, за съжаление, нямаме българско сирене, Тайланд, но има близко до това гръцко фета, чиз, някаква глупост. Аз лично не умирам чак толкова много до сирене и не ме блазни, но тя яде сирене с абсолютно всичко, с каквото може да се. Това момиче е инсейн. Вчера валя, но за радост не са ми мокри
и очилата не са ми пребани, нито това е мокро. Изсъхнало, много съм доволен от живота. Your boy отива до мола да си вземе нови обувки, защото моите все още са подгизнани, си вземе нови чорапи и евентуално долни гаши, защото явно съм си ги забравил в банк. Врум, врум, мадърфакер! Обожавам шиловите моторчета! Ей! Тук що паркирах и този мол е открит, мол както летището беше открито и е толкова чил. И тук що пътя за мола, обърках пътя и минах през главната на Самуи и е толкова яка. Там нищо не сме видяли все още с Виктория, ама то ние сме тук от 2 дни, така че не нормално нищо да не сме видяли, но вижте за какво става дума. Си намерил обувки, само ви кажа, че до края на месец все още може да се възползвате от оферта на Бетано да вземете до 1500 лева бонус на първоначалния си депозит и 150 врътки. Но още по-якото, че в момента, защото все пак върви световното, има много спортни изненади всеки ден, така че направите първи депозит с промокод Фрейзър, получавате освен тези бонуси и футболни бонуси, а всеки ден от седмицата получавате безплатни неща свързани с световното, някакви мини игри свързани с дуспи, някакви такива готини работи. Като цяло не съм много запознат с спортните бонуси за лозите, като не съм фен, защото не следа много футбол, но ако вие го следите, може да направите много яки спортни за лози чрез Бетано, промокод Фрейзър, да готвим първоначален бонус и депозит. Изглежда много чил. Това е реално огромен открит мол, не мога да повярвам. Еха. Има и градинка долу за разходка. Намерих единствения магазин, който продават Nike обувки. Аз още продължавам да си нося с главно Nike. Най-долната обувка според мене. Може да греша, поне за моето тъпало, нали, е много удобно. Обаче, това е магазин за спортни обувки, тук има само спортни Nike-ове. Има някакви модели, които, как да кажа, не мога да кажа, че бих носил толкова извън спорт, но може би не е лошо това. Добре, намерих и по-интересни модели, които вече бих носил тотално. Дори тук си харесах много етия. Ти изглеждаш много добре. Не продаваха Nike чорапи, ама тия Nike изглеждат много добре. Взех някакви други чорапи, които всъщност са доста удобни. Тия 45 номери ми стоят добре, така че мисля директно ги взимам. За съжаление не продаваха и Nike долни гащи, бело, обаче взех на някаква друга марка. Бяха много приятни на пипане, затова викам окей, айде. Иначе от известно време, от някакво месец съм носил само спортното бело на Nike. Ми кажа, че е най-удобните гащи на света. Доволен съм от живота и то доста съм доволен. Нови обувки, два чифта долни гащи и един чиф чорапи. Добре съм до следващият остров. Или твърда да следя, че оттам като взема още един чиф чорапи и гащи и съм 10 от 10. В мен се прибирам към вкъщи, но преди да мина към вкъщи ще мина през един барбар, защото видях, че има магазин за трева. Малко чухте ме правилно. Магазин за трева. Вътре в магазина за трева има бръснар. И отдавна не съм правил ново видео, което е свързано с бръснене. На коса пък аз вече съм си за бръснар. Искам да ми се оправи фейда, да ми се поскъси малко брадата. Мисля да отида да направя 2 в 1. Хем да видя защо за Бога има бръснарски салон в магазин за трева. Хем да направим един нов епизод на поредицата. Все пак преди да продължим с поредицата, искам да ви кажа да се абонирате за канала. Ако все още не сте го направили, 40% от хората, които гледат ежедневно видеята ми, не се абонират. Това нека свалим този процент надолу заедно и да преборим YouTube алгоритъма. Има 2-3 секунди да се абонирате. Абсолютно нищожно време за вас, но за YouTube канала и YouTube алгоритъма това е доста. Не забравяйте да използвате и камбанката и да харесате. Имам огромен казус. Обувките не ми се събират нито в чанта, нито в багажника и май се наложи да си схвърля кутията, за да си пребера обувките. Добре, явно така ще стане. Надявам се да не се смачкате под някакъв начин. Не. Кое-що мотора ми се чупи в движение. Не се шегувам, отвратително. Буквално си шофирах и по едно време издаде някакъв мега странен шум и веднага, нали, вляво отбих. Братле, сега не иска да дава газ. Мисля, че паля го. Гледай сега, нали. Запалене, обаче газ не дава газ. Отвратително. Нещо му стана. За първи път някой ме бута с мотор. Видяха, че съм спрял, един мъж просто беше в същата посока, където съм аз и каза need help. И казах I don't know, maybe yes. И просто ми взе с крак, бутна ми мотора и почна да се движи и ме бута с мотор, карахме заедно до тук, но после в друга посока. Дойдоха от Airbnb-то да го погледнат, ама май човека не се беше сблъскал с такова нещо. Бубчето дойде да ме спаси с нейното моторче. Вижте колко яко алфи, че има. Супер кют. Тръгна, е, притеснил се. Ами май ще се прибираме с твой мотор. Айде. Ето го местенството, което говорех. Private Vintage Barber Shop с магазин за тревабата. Окей. Хелло. Тук са най-милите хора на света, наистина. Нямаха свободен час за следващите няколко дни, но чак във вторник от 10 сутринта ще имат час за мен. 8 до 9.
Искам да видите разликата между чисто новите обувки, които... А, окей, така смисли, че са се намачкали човека, това си е така. И е тези, които са унищожени. Са направо малтретирани, направо вир вода. Но ще ги използвам за спорт и за някакви по-екстремни неща, но явно са се почукали малко заради всичко, което вчера преживяха. Но тези ще си ги пазя. Ане, каква хубава... Ще кажа вечерно, реално обяд. Както винаги цезар салата, но този път съм взел виетнамска супа с много зеленчуци и много месо. И някакви нудълз вътре и нямам търпение да я пробвам, защото изглежда много добре. Дадоха ми разядки, имаме разядки в стъци, но цяло 10 от 10. Не съм ял супи от известно време и тук имам правено много нудълз и много пиле. Ама някакво много голямо количество пиле. Така как трябва да бъде, тинче. Та, нека пробваме тази виетнамска супа, която се казва па-га с пиле. Па-га, чикен па-га. Или па-гам, не съм сигурен. Много добро, малко безсолно, но тук като цяло не използват сол никъде. Трябва да си помолиш винаги допълнително. Но пък вкусовете на самите зеленчуци, които са доста, се усещат уникално. Виетнамската кухня и като цяло азиатската кухня 10 от 10. Не мога да повярвам, че го казвам, но с люто е по-вкусно и си сложих лютичко да има. Тук много се научих да ям люто 24/7 и направо без люто някакси храните. Чувствам ги, сякаш не са, я знам, не са пълни. Така видим дали сме прекалили с лютото или не сме прекалили с лютото. Момента на истината. Точно толкова колкото трябва да бъде. Уникално. Току-що си сложих малко още люто от истинското люто, което дали е тук. Съм ви кажа, че се поддотих вече, а пък сложих изключително малко. Реално причината да ям съба в момента, независимо че навънка е 29 градуса, е защото вчера след това с моторчето се чувствам настинал и ме болят ставите, там където най-много ме боля от дъжда. Нещо, което съм научил през живота, колкото повече бавиш да се пазиш от някоя болест или настинка, толкова повече ще ти излезе през газа, така че по-добре е рано, отколкото по-късно. Значи Виктория ме накара да дойде тук на йога. I'm talking to my phone. Yes, Виктория тренира въздушна йога и ме накара да дойда с нея на тренировка и цяло. Не съм влогвал тук, защото Вики влогваше. Легендите ви кажа, че това е най-сложното нещо на света. Направо се напомпа повече, колкото в фитнеса, човек. Holy shit. Това малко кученце беше отвънка и му беше много кют погледа и реших да му взема малко кренвирчета и е много радостно с удърчето. Малкия шаро. А това там предполагам е кубичката с вода, която изглежда изключително мръсна. Къде отиваме? Отиваме на две локации. Едната е Overlap Stone, а другата е Хинтахиня. Отиваме Деян да ми помогне да снимам The Brandove. А така, Деян ще бъде фотограф днес. Да. Let's go! Легенди, в момента Виктория ни завежда към някаква много яка локация, но спряхме само по пътя, за да се насладим на природата, защото е вау. В момента сме много нависоко в планината, много нависоко в планината и се вижда цялото море, отиваме все по-нагоре, но просто искам да видите какъв рай е. Просто уникално. Отиваме към първата локация. Искам да ви кажа, че се качахме по най-екстремния начин. Виктория го влогна цялото нещо. Просто ще кажа, че... Да, видяхме, че с мотор няма да стане нагоре, не и с мотора, с който сме ние. Мотора, който се щупи малко по-рано, той беше доста по-мощен и по-голям и по-приятен за каране. Аз посилахме на един завой, просто се разпушах преди завоя точно да се пуснем. И за малко да се блъснем, братле. Си стигнах пеша като някаква козая така надолу. Значи, ако сте жена и ви е страх, не пищете в ушите на хората, докато шофират. Преди завой, Виктория. Човек, разбираш ли, че ще се пусна от страх? Да, какво стана? Видяхме, че някакъв скачим горе и Виктория просто реши да спре едно камионче. Искам да видите в нейния влог. В нейния влог ще видите какво е да изкачаш е такова нещо, дори не е в кола. Ние бяхме в шибания багажник отвънка на пикапа. Да, беше много яко. Буквално като чувал с картофи. Буквално като чувал с картофи. А връщането много се надявам да... Това ли големия камък? Или надолу? Ай, надолу. Легенди, искам да видите този пейсаж. Просто за какво става дума. Уникално. Просто уникално красиво. Най-накрая в яката част на Тайланд. Еха. Чих се на някакъв камък аз. Просто изглежда уникално. За сега бяхме там,
на големия камък. Избрах да снимам за влога, защото снимах Виктория и после тя снимаше мен, защото има опашка да не бавим хората. Но оставам Янис да направи магията на едитинга. Ето сега. Един камък нагоре, ама няма сега да го гледаме, защото ще се, да, много бързо ще се стъмни след 40 минути. Имаме супер много да ходим надолу и отиваме на плаж, евентуално. Виктория каза да манифестираме някой да ни взема надолу. Виктория беше права. Спряхме DHL и отиваме надолу. Thank you so much. Не са направени тия стелки, защото някой да стои там според мен. Само Викита надолу, а надолу е много стръмно и много дълго. Сигурно ни спестява половин час ходене. Не половин час, ама поне два. Всичко е наред. Але, това ще ни е първия плаж. И знаете ли какво? Имам 2% на телефона, защото снимах Виктория цялата йога. Някакво много яко барче и музика и много хора ето там. Много сладурско. Питах Виктория да иска да вечеряме ето тук. Стане много яко. Да. Айде. Добре, признавам, Виктория ме доведе на много яка клетка. Лови, ти беше днес тур гайд. Падна ми батерията на моят телефон. Добре, че Виктория има нейн. Това ще я кажа. Клетката, на която ме доведе Виктория, е повече от страхотно. Гледаме залеза заедно. Залеза. И общо взето ще вечеряме и след това ще си ходим. Затова мисля да приключа влога тук. Кажа на Бубито много благодаря, че днес цяло ми ме разкарва и че бяхме на йога, където горе-долу бях от нейното кученце. Както на цялата тази почивка, защото всичко аз съм мислила. Да, просто казах Виктория, че не ми се занимава да мисля местата. Тя е перфектна за това. Hey, way, легенди, благодаря, че гледахте. Аз съм Деян, това е Вики. Може да се абонирате за нейния канал отдолу в описанието или някъде тук на екрана. И да се абонирате за моят канал и да харесате видеото и да не пропускате всеки ден видеото 21.00.